това не е супер. Здравейте, пичове, ние сме да играем. Аз съм да играя в Супер Кай. Аз съм другия Incredible Super Guy. Пропуснали. Какво снайпер ще стреля по 300 патрона? Защото е много добър. Много добър. Аз имам и Драгунов. Драгунов ли? Да. А Драганов нямаш ли? И така, че фостата да ти влиза. И ще играем днеска снайпер. Онли, както видяхте. Аз съм с най-хубавите снайпери, Пепо е с най-шиваните. И колко хъпа си? 16. Бягай! Оле, аз мога да ти взема снайпера. Yes. Вече имам като твоя. Драгунов имаш обаче. Не, ще та гони баба Гуна обаче. Взе хубавия снайпер, майка ти. Ей, не псувай, Не е хубаво да се псува. Абе, ще ти удара един меч. Ама не е хубаво да се псува. Моля ти се сега, Георги. Драгунов. Безсмерник. Сега вече няма да имам хубав снайпер. Ще видиш на клипа, че ще ударих безсмерник. И хора, няма много място на компютъра, така че може клипа да се спре изведнъж. Майкът! Не дей да псуваш, бе, нещастник. Ами нервя се, Това е същия. Како е? Като да произдис. Няма, трябва да ти взема твоя снайпер. На всяка цена ли? На всяка цена. И така че фоста. Та. Дано да не го вземеш. Качка. Вземи го. Вземи го. Той е велик. Даже още по-як от другия. Драгунова ли е? Не знам, някакъв 300 мерника, някакъв такъв. Мале, той ще кърти. Напротив, на 16 хъпата остава. Не тази маска удар. Аз пък ще те взимам. Къде си, Елтън Джон? И така че в устата на Елтън Джон. Няма да ти се... Отмине. Не, няма да ти се размине сега. Децо. Не, дано да не го вземеш. Не, в устата. Взех обаче това по-тъпичкия. Кой е Драгунова? Не знам. Къде си е Елтън Джон? Гледай го, оттам ще ми се цигане. Хора, това ще бе едно яко видео. Ще го кача на всяка цена, дори да се спре клипа. Пум. Ще се извинявате. Имам! Виждате, че съм про. Is this? Изис. Is this Aziz? I'm fine. Like a big star. This time, all the trouble. Shoot you my heart. Хайде спри да пееш, ще разболееш хората. Значи! Добър ли съм? Hold on, it's За първи път съм толкова добър на елиминация. Аре, прото! Хора, мерси, че ме гледате. Ако някой те гледа изо. Да, за мен един абонат е толкова много, че и 26 гледания общо на клипа, или на клиповите ми, де бяха качени, аз мислих. Или 22 бяха, ще ви изложа.
хъпа. И това пак е гадния снайпер. Искам да си взема ония готиния, много готиния. Драгуновия ли? Не, той е С 300 метра. същия. Аз съм с него в момента. Тогава ще ти го взема. Аз нарочно ми се остави хора да си вземе мечтата. Оле, yes! Yes! И не с 300 мерника, само седи, не? Карай, пак ще те бия. И както се казва, пак ще победя. Не, то много се мотивира нещо, хора. Аре бе, брат, аз та целият то тъпия снайпер не е зачитал хитовите. Како е? Сега ще ми го вземеш. Няма ти го взема, защото аз го имам, сещаш се. Ай, малко слато 2000 да поиграем. Слайк. Дано да е хубавия. Не, обаче на твой... Yes! А, не. То е някой друг. Да, ми е много добър. О, да, бива го. Има с по един хит. Да, бе. Рейджни, хубаво. Хули ли си слушалци? Аз нямам слушалки. Чухте ли го смешника? Иска да ми снима, па няма слушалки. Еми да, защо съм аз имам iPhone? То на iPhone е най-тъпия телефон, брат. Знам. Хора, пак ще ви кажем, идете си... Какво ми се правиш на голямо пътувачето? Идете си купувате интернет на Viva.com, нито път си купувате iPhone, защото това са двете най-шибани неща в живота. Нали, Пепо? Да. Дами и господа, този пътлак ме изравни и даже ме подмина, майка му трябва да му влиза тройно. И четворно да му влиза на този пътлак, да му влиза като чирак. Хет. Hold on. И така, хора, казахме ли за гейм срещу, не ми пука, пак ще ви кажем. Стига, бе! Кога ще взема този готиния? Няма да ти го позволя. И хора, пак ви казвам, гейминг среща след 2 месеца, още не сме решили кога. Обаче 100% ще е след 2 месеца. Някъде около септември месец. Обикаляме цялата Тракия, така ще си играем в заедно, такива ще се къми, който иска да играе с мен. И с мен. Ти ще ходиш ли? Не. Оле, пак тъпия снайпер. Да, той хора е, ако дойде майка му ще трябва да виси с него навсякъде. А, така. Така че няма смисъл. Тъйч! Аз съм с готиният ти снайпер. О, така е. Там, какво ми се правиш на шкумбъл там? Скумелива. Коя е го маха? Дай си вземам поне малко по-хубавия снайпер. Защо изчезна? Ура, махакана. Защо Защото съм про. Включвайте. Трябва да спирам. Трябва да се разберете нещо. Да, трябва да спираме хора. Аз не да, ама той ще спре. Да си изиграем играта, защото още 10 кила. Трябва да довършим само играта. Ко ми се правиш оттам на... А, къде си? Ко ми се правиш оттам на шкумба? Аз не се движа и ми е под 7 патрона. А под... Точен да е, аз под 7 патрон, брат. Това трябва да го видите на клипа, хора, това беше фейл. Голям. Къде е готиния снайпер? Няма да ти го пусна.
Сега дано да го взема. Не, аз не съм с него. И защо? Защото няма да ти го дам, защото такива. О, ла, ла, ла. Човек, аз направо си отскачам назад. Това май е той. Той ли? е? Изчезна. Ай, не беше той. Къде си, шкумби? Къде си, бе? О, Шкумби расистов. ай, бе, Раста. Дай ми снайпера, бе, човек. Искам го. Ади. И бат, са фазе тия съдържащи. Много рейджаш, бе, брат. Отзад ли си ме плащи, бе? Къскуба. Раста. Не може да се случва по дяволите. Колко там е? Не стоя. Damn it. Твоята дай ми го, че няма да играе. Защо, бе? Шкумби? Защото го искам. Добре, айде. Той е мой приятел. А! Хора, фен скайпа ще го има в описанието и ако някой знае как се работи с OBS, да пише в коментарите, аз ще му дам фен на този фен скайпа ще го има. Аре, пак съм с твоя якия снайпер. Но всички казват. С твоя е. Да, бе, не е той. Оле, хора, това трябва да го нарича. Този клип трябва да го нарича радост на детенце. Пеплънска радост. Трябва да го взема, трябва. Съм на 2 хп. Какво? Ако знаеш, че съм на 2 хп и няма да ти позволя да го вземеш. И какво като е? Това какво ще кажеш, мен не ме интересува, защото аз имам мечти, бе. Ай, взимай си го бързо, е! Ти можеш да си го вземеш. Това не е той. Ти си тъп, бе, брат, аз... Той ти... Не съм, защото те знам. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Бях с твоя скайпер! Скайпер ли? С снайпер, вземи го. Да. Хора, като свършим играта, ще спре клипа. Що правиш така? Сега и така ще ти направя. Да, но да... Човек, трябва да се отскачам назад. Пак не е той. Аз съм веднъж това да взема. Кой? Твоя и аз ще оставя друг. 100. Хора, видял съм на клипа. Ще го... Ясно. Оля, ти ма водиш, бе, нещастник. Знам. Искам ония снайпер. Няма да ти го дам. I'll raise my flag to the clock. It's a revolution. Ти голяма пруска. Дано да е той. Не той. Стига бе, човек, моля те, дай ми го за... Няма. Ще го дам, ай. Първо ти трябва да умреш, да ти взема твоя и аз да хвърля тоя. Моя. Ти трябва да умреш първо. Рептун шот. Хвърлях ти го. Да бе, лъжеш и сега ще ме убиеш. Няма, хвърлях ти го. Без базик хвърлях ти го, отиди и виж.
И всякъде пак ме излага. Ще си платиш. Къде си? А така, сега ще си... Сега това е ония снайпер. 100 на 100. Не, той Човек, моля те, ако искаш да сме приятели. не искам, а не искам да ти дам снайпера. Значи не искаш да сме приятели. Не. Какво? Тази игра е толкова прекрасна. Тази игра съдържа толкова марихуана. Тази игра е... Кур да ти влиза. Мазда да ти излиза. Ей така да ти влиза. Сега няма да ме биш, няма. Аз няма да ти позволя. Няма. Няма. Какво ако ти подаря този снайпер за... Ако ти подаря този снайпер за една седмица, ще ми дадеш да спечеля играта. Ти няма да ми го подариш. Ще го подаря. Можеш. Не лъжа. Ако лъжеш. Ако лъжаш, ще лъжа. Гледай го. Ако лъжаш, ще купа мотор. Аз имам. Тори, значи. Поздрав. Съжалявам, но тази игра е моя. Сега ще ми го подариш. Сега ще го подариш. Няма да ти го подаря. Този пари няма да ти го подаря. Това беше от нас, хора. Довиждане и до скоро. Пепо садна. Чао.